Пата бари да не е видял Миланов и останалите в синьо, той със сигурност е получил подвиквания и подканяния от Миланов и Филип Кръстев да получи. Миланов пък сега получава топката в наказателното поле, отлично завъртане. След това Филип Кръстев с превъзходен удар прави резултата 2-1 за Левски. Изключително изпълнение на Филип Кръстев в 83-та минута. 2-1 за сините. Срещу родния си клуб Филип Кръстев избухва с това превъзходно изпълнение, което не остави шансове на Светослав Вуцов. Никакви шансове за младия вратар на Славия. Бъдещето на българския футбол. Двама български национали вече един срещу друг тук. Матиран Вуцов по превъзходен начин от Кръстев с това прецизно, финно изпълнение от халфа на Левски. Добре се справи при избитото центриране Светослав Вуцов. Мал шанс за него, че топката попадна у Кръстев, който с секунда забавяне, колкото да я нагласи за прецизен изстрел с десния крак, прави резултата 2-1 за Левски.